Много интересно, как искам да сме в Лондон с теб на West End и да гледаме този спектакъл, но няма стана, нали? Не. Добре, сега. Имаме си малко работа тук. Имаме си работа. Но пък е интересно. И си я продължаваме. Сега, бащата на нашия следващ гост е автор на дизайна на първата българска каравана. Автобусите Чавдар и мотобеите Балкан от близкото бъдеще. Гените си знаят работата. Минало, бъдеще, важното е, че сме тук и сега. Бях тръгнала да казвам, че гените си знаят работата, защото и наследникът му се развива в областта на дизайна. Той е един от първите скейтери и сноубордисти в България, но мечтите му още от дете се сбъдват извън зимните писти и завършва специална скулптура в Националната художествена академия. За втори път негови произведения са изложени на Биеналето за дизайн в Венеция. Приятно ни да посрещнем с добре дошъл дизайнерът Константин Ачков. Костю, здравейте. Много ни е приятно. Как беше в Венеция? Ами страхотно. То всеки, който е бил в такъв град като Венеция, предполагам, друго не може да каже. Много се радвам, че изложбата, която участвахме сега за втори път, беше в един много престижен дворец в центъра на Венеция. Морозини Гатербург се казва. И той е абсолютно доскоро бил закрит за публика. И просто изложбата се получи, според мен, на много високо ниво. Какво представихте? Една нова фамилия мебели, която аз така малко си усложних задачата, защото направих освен нова фамилия мебели и нов вид сглобки за тях и отделно сложихме елементи от камък. Общо взето в най-последните тенденции, които са за минимализъм и така приближаване на мебелите към скулптурата. Mm-hmm. Максимално. Тоест, един мебел да изглежда максимално като пластик. Тоест, освен функция да носи емоция. Да. И общо взето това са тенденции, които са ми много близки, тъй като аз съм завършил скулптура и много ме радват, че така в тази посока е тръгнал световния дизайн. И в тази посока съм тръгнал и аз сега. Как се чувства ученика, когато започне да излага паралелно с учителя си, какъвто разбираме бил случая сега в Венеция, тъй като от една страна твоята изложба, от друга страна изложба е имал и Крум Дамянов, един от твоите учители? Ами аз бях много изненадан, защото не знаех за тази подготовка и в един момент като разбрах, това е някаква много приятна изненада на съдбата, ли, как да го кажа. И дори двете изложби се застъпиха там около една седмица. На кого беше по-хубавата изложба? Двете си бяха различни. Да, те не могат да бъдат. Ученика надминал ли учителя в този смисъл? Аз бях с мебели, той си беше с пластики. Да, той с пластики. И беше много престижна неговата изложба също в едно бивше училище, което сега е направено на изложбена зала. Ние виждаме историческо, сега негови. Да. И на първия етаж беше той. Дори на втория етаж имаше венецианско стъкло на много високо ниво, което беше точка от нашия дизайн фестивал. Така че много се радвам. Аз просто това беше за мен един много приятен миг. Такъв. Никога не съм си представил, че с моя учител ще може да бъдем в такъв прекрасен град едновременно на изложба. Ти самия защо се отказа от скулптурата? Аз не съм се отказал. Просто бих една спирачка там, защото имах малко неприятности с една защита на докторантура, но по-скоро. Какви неприятности? Не ми дадоха, това е общо казано. И що не ти дадох? Дълго е за разказване, но глупости. Но въпросът е, че не е и само това. Аз просто винаги съм имал пиетет много голям към дизайна и за мен е всичко, което е формообразуване, си едно нещо като базисно, вече как ще бъде засечено като проблематика, дали искаме да го вкараме да има най-общо казано емоции и да стане скулптура, или да му вкараме функция и да стане мебел, е просто различно засичане на проблематиката. Страстата или любопитството предполагам към дизайна от баща ти, разбира се. Да. До голяма степен. Разкажи малко повече. Ние го споменахме на зрителите. Да. Той е дизайнер на ни емблематични. Баща ми е много странна личност. Той е завършил двигатели за вътрешно горене, обаче е така го поема след завършването му, инженерното му специалност. Почва всъщност да се занимава с много тежка категория дизайн. Тогава има създаден един институт в социалистическо време, НИПКИ, да, който е за принципи и карусери или нещо такова. Mm-hmm. И всъщност те почват да правят много на високо ниво тежък дизайн. Т.е. говорим, първо почват всички принципи да ги разработват, след това доста от автобусите и каравана, една, която са разработвали, много други такива неща, мопеди, един страхотен електромопед, между другото, правят някъде там 60-те години, който
сега погледна... 60-те години електро. Да, електромопед, който е показан на Пловдивския панаир и с един скулптор го правят. И той изглежда и сега модерен. Просто не можах да намеря снимки, който... дори е имало такива зависти, той ми е разправил, да речем, показват някакъв нов чевдар рейс и слагат по-скоро фалшиви копчета и така нататък. Идва някаква друга делегация социалистическа, въртат копчетата, не могат да разберат, че не въртат, стият копчета нищо, който да се доса, те казват, викат, българите са откраднали и са сложили върху мерцедес черупка на чевдар и такива работи. Доста големи успехи, но те някакси остават в сянка, за жалост, по тия времена. И... Да, не може така да се развият. Да, имало е едни спирачки на държавно ниво удрени, които не са давали едно хубаво развитие на тия неща. Ти самия в днешно време с какви спънки се сблъскваш, работейки и развивайки се, опитвайки се да се развиваш в България? Безкрайно много, но аз съм много упорит като личност. И... Дай някакви примери. Какви са тия безкрайно много спънки? От какво естество? Общо взето, аз се опитвам да правя бизнес, да правя малка фирма, нали, т.е. бранд за мебели. Нямам собствено производство, нали, опирам на подизпълнители. И ми, какви? Най-така честото, което се сблъскам, да речем, е проблема с материала. Аз ползвам един хубав буков български шперплат. И просто ту не може да се купи, не се произвежда, ту е некачествен, търсиме алтернативи въобще. А самите хора, т.е. клиентите в България, защото често клиентите предимно българи ли са ти? Ами по-скоро вече напоследък предимно не, защото ние опитваме през интернет да продаваме платформи. Да, българите имат ли афинитет към дизайнерската мебел? Ами за жалост не толкова. Не толкова, защото да. Това е нещо, което е традиция и е трябвало да мине някакви етапи. Трябва да си мине. А вкусовете променят ли се на българина? Да, мисля, че да. Мисля, че имаме много силни интериорни дизайнери, имаме много хубави така примери. Сега напоследък гледам невероятни, се направиха офиси, невероятни заведения като дизайн и дори почнаха да печелят награди, такива международни. Александър Ковачев е един от... Да. Нашите добри дизайнери интериорни, да. Които вече има много награди в Европа, в Великобритания включително и така. Тъй, че това са хубавите примери, които според мен променят вкусовите нагласи и така обогатяват тук. Извън работата, за какво ти остава време, интересът ти към скейта и сноуборда съхранен ли е или е останал в миналото? Съхранен е, но за жалост да си признея, все по-малко имам време да се качвам и нали, това си ми е моя... така гайледето казват, но пък сега не може, трябва да... В момента съм се съсредоточил в това да си разработвам бранда и да правя тези мебели. Когато човек почне да прави, да се занимава с формообразуване, да му се раждат от ръцете предмети, това е най-голямото нещо. По-голяма страст от всички. Цял живот не стига. А да. Като де си спомена... Успява да надмине адреналина, който ти дава дъската. Да. В ония времена, като започна с сноуборди, с скейта, нали, един от така от първите хора, занимаваш се по-активно, сега има ли голяма разлика вече? О, да. Ние бяхме една групичка ентусиасти тогава и никога не съм предполагал, че ще бъде такъв бум. Сега всеки втори, който се запознае, казва, че кара сноуборд, да речем. Мен много ми харесва това нещо, защото просто така считам, че съм спомогнал за... това разпространение на тия екстремни спортове до някаква степен, защото бяхме дори с едни приятели, първите съди, имаше, се правиха едни half-pipe, се казва, това е половин тръба, нали сега, което е от улей от сняг и се скачва и се правят номера на ъгъла. Той вече е олимпийски спорт, всъщност, така че какво го обяснявам по този начин. А ти колко добър беше? За собствените ти най-добри постижения какви са? Първите състезания, ако се явих, аз не обичам състезания да се явявам. Това ми е... Не си състезателен човек? В състезанието, по-скоро в интелектуалната сфера, ето така с тези неща. Такива състезания, спортни не ми е. По-скоро обичах да карам екстремно в гори, по скали. А има ли условия в България за сноуборд? Често ще жалват хора, че не е като по света. Еми не. Има. Мисля, че има. И мисля, че има страхотен потенциал в България да се развие. Много повече. Не знам защо. Имаш предвид в зимните спорта? Да, защо трябва да... Ние сме съсредоточили в няколко курорта. Стара планина е прекрасна. Има невероятно много, дори малки курортчета с по едно влекче, които могат да бъдат по-развити по-добре.
Благодарим ти, Косо, за това гостуване. Пожелаваме ти на добър час. Нека силата на творчеството бъде с теб. И успех на биеналето в Венеция, което продължава. А пък сега ние, продължаваме също. Монасите ни преди малко ни споменаха за мъдростите на живота, а тя ги изповядва доктор Неделя Щонова след малко.